загрявате бавно, като стар изгорял реотан. И тъпи сте, знам, но помнете, при мен не вървят номера. От ясно по ясно се вижда, че нещо не сте много в час. Но щом за царе заговорим, своя план ще разкрия пред вас. Чуйте днес новина сензационна, наострете до край своя слух. Епоха различна започва за всички. Какво той ще значи? Че има задачи, коварни бъдете и с мен останете. Ще разчитам на вашия нюх, да сразим своя най-страшен враг. Чакай знак! Да, чакай знак! Чакай знак! За какво? За смъртта на царя. Що, болен ли? Него пак ще го убием. И Симба също. Идеално! Защо ни е цар? Без цар, без цар, ла-ла-ла-ла-ла-ла! Идиоти! Пак ще има цар! Ей, но ти каза, че... Аз ще бъда цар! Стойте с мен! И никога не ще изпитате глад! Да, добре! Искаме цар! За победа скрепиме и завинаги ти ще си цар. И пъклено зло споделихме, ще имате нов господар. Приготвил съм много награди, за лъвския прай съм роден, но мога да съм безпощаден, щом някой върви срещу мен. Чакай знак за върховния удар, чакай знак за върховния план. С решителност дръзка настъпва развръзка, години смирени ще бъдат сменени. Ще стана законен наследник на трона и цар превъзходен ще съм. Ще сразя своя най-страшен враг. Чакай знак!